Здравейте хора, аз се казвам Младен Борисов Младенски и обичам да разказвам сватбени приказки. И в този ред на мисли много хора, или може би не са чак толкова много хора, но доста често хората ме питат какво осветление използвам, за да постигна ефект като на тази снимка, тази снимка или защо пък не и ето тази снимка. И днес искам да ви покажа какво използвам, за да постигна ефект именно като на последната снимка, а именно Zhiyun 5Array M20C. Ще направим анбоксинг, след което ще ви кажа няколко така искрени впечатления за осветлението, малко плюсове, малко минуси и дали в крайна сметка се заслужава вие да го купите или да го пропуснете. И така, това е пълната комбо версия на 5Array M20C. C stands for color, т.е. това е RGB версията на лампата, тъй като има и не RGB версия, която може би, казвам само може би, може и за някой от вас да се окаже по-правилното решение, отколкото този RGB вариант на осветлението. Виждаме, че имаме една много добре спретната кутийка от страна на Zhiyun. Отваряме да видим какво има вътре. Естествено отварям от грешната страна. И така, това, което се подава първо, са, разбира се, едни неща, които никой не ги чете. Оставяме ги на страна. Започвам първо от по-малките неща, които са вътре в кутията. Тук имаме USB-C кабелче, с което да зареждаме нашето осветление към адаптер. Имаме турбичка за гримове или за други подобни принадлежности, или турбичка, в която можем всъщност да си сложим лампичката, но не знам защо са избрали такъв цвят. Повече ми прилича на нещо, в което колежките фотографки биха си складирали някакви неща. И другото, основното нещо, за което сме тук, всъщност е именно осветлението. Малко и компактно, нека да направим едно разкъсване на тази иначе добре вършещата си работата опаковка. И това е, хора, всъщност самото осветление. Изглежда изключително яко, мега компактно и понеже това е комбо версията, идва с няколко различни приставки магнитни, които могат да се сложат отпред пред самото осветление. Сега оставям кутийката настрани. Например, ето тук. Оставяме тези хартийки настрани. Тук да ни е малко по-чистичко. Кабелчето, кълъвчето. Това е, хора. Изглежда изключително футуристично, доста компактно. Всъщност, ако трябва да сме честни, самото осветление, сега ако успея да го извадя, е точно толкова голямо. Много прилича на всяка друга RGB лампичка от всяка друга марка. Разликата е обаче, че тук имаме значително повече сила, имаме активно охлаждане и имаме изключително високо качество на светлината, което всъщност нас най-много ни вълнува. Тук в този импровизиран кейдж, който са направили от Zhiyun, всъщност имаме много плюсове да го ползваме, защото така само по себе си осветлението може да се използва единствено и само ако е във вашата ръка или ако си го подпрете ето така на чашката за кафе. Също стои право, няма смисъл да го подпирате, но до там. Ако си вземете обаче пълната комбо версия и сложите това нещо вътре, освен че вече имате един трет, което значи, че може да се завие някъде за нещо, за някой Magic Arm или нещо такова, имаме Cold Shoe Mount за закачане, имаме Cold Shoe Mount, в смисъл обратното, на което можем ние да закачим нещо, и най-вече най-готиното е, че имаме ето този магнит. Всъщност това е един много силен магнит, което значи, че тази лампичка може да се закачи изключително стабилно на всяка една метална повърхност. Това е, може би, един от най-големите плюсове. Много често аз просто отивам някъде, даже
Мисля, че имам един много готин пример, който сега ще включа, ако го имам. Ако не, просто забравете, че съм го казал. Много интересен пример. При разрязването на тортата по средата на плажа няма никакво осветление. Аз трябва да снимам видео и с дрон, и с камера и нищо не се виждаше. Просто двете такива лампички, които аз притежавам, отидох и ги лепнах на една метална, не знам какво беше, някаква табела, за да мога да си осветя сцената, поне малко, по някакъв начин. Всъщност се получи изключително добре. Другото нещо, което имаме в комплекта, са ето тези магнитни приставки, които можете да си сложите отпред пред самата лампа. Сега, плюсът на тези приставки е, че логично, изключително добре модифицират светлината, която използваме. Тук имаме малко дифузиращо панелче, което просто се лепва така отпред. И реално, наистина, когато го сложим отпред, светлината ни става една идейка по-мекичка, една идейка по-разпръсната. Сега, понеже я отварям за пръв път тази лампа, не знам дали има батерия, би трябвало да има някаква батерия вътре в нея, оставена от Жил. Избираме си английски. Така. И ето тук, надявам се да успеете да видите поне на една от камерите. Така изглежда осветлението, в момента между другото е на 20%, така изглежда осветлението без дифузиращия панел отпред. Ето така. И след като сложим панела, ето така изглежда с дифузиращия панел отпред. Не знам доколко се личи на камерата в момента, но определено има разлика. Другото нещо, което можем да използваме е ето тази пита. За какво се използва това нещо? Всъщност това аз използвам думичката grid за това нещо и то е за да от втория път ми се получи, насочи светлината малко повече, т.е. да не се разпръсква. Много е важно хора да имате контрол над вашата светлина и да не свети там, където всъщност не искате да свети. И в този ред на мисли това нещо върши перфектна работа. Ето тук може да забележите как без него светлината всъщност отива в всички посоки, на където я насоча. Когато го сложа, завъртайки на 45 градуса някъде, вие тази камера вече не виждате нищо от тази светлина, но тя продължава да се свети в очите ми. Другото нещо много яко е ето това. Това се нарича Barn Doors. И за какво се използва? Отново за контрол на посоката на осветление. Ако не искате светлината да отива в дадена посока, но искате да отива наполовина в друга посока, може да използвате тези така наречени врати. Демонстрирам. Махаме грида, който сложих преди малко и оставаме само тези вратички. Слагаме ги отпред, отваряме си ги първа, втора, трета и четвърта. И сега, примерно, решаваме, че искам да се пръска светлина в тази посока, но не искам тази светлина да идва към мен. Просто затварям вратичките от тази страна. Ето така. И вече аз си оставам в сянка, но светлината активно отива в другата посока. Изключително полезно. Друг е въпроса, колко яко изглежда хора. Наистина изглежда турбопрофесионално. Постарали са се да ни погаделичкат доста от Жил и да направят едно наистина яко, добре изглеждащо осветление. Сега, другото нещо, за което искам да поговорим във връзка с това осветление е, че то е изключително смарт, освен че имаме бяла светлина, която разбира се може да се контролира дали да бъде по-топла, дали да бъде по-студена. Имаме изключително добра връзка с апликацията на Жион и можем да контролираме осветлението и от нашия телефон, таблет, каквото имаме под ръка. И разбира се, има и всякакви преинсталирани програми, които може да използвате в зависимост от това какво снимате. Например, в момента съм с бяла светлина, цъкам един път напред, отиваме на HSI. HSI, това е модът, в който можете много добре да контролирате какъв точно да бъде вашият цвят и колко наситен да бъде той и с какъв интензитет да се разпространява от лампата. Цъкаме още веднъж, има вече класическо RGB. Цъкаме още веднъж, тук вече са ефектите.
най-различни ефекти, няма да ви ги изброявам. Цъкаме още веднъж и отиваме на Music Mode, т.е. това нещо всеки път като долови някакъв звук, то ще премигва. Изключително удобно, ако всъщност снимате музикално видео и искате лампичката ви да мига спрямо бита на музиката. Цъкаме още веднъж и се връщаме в менюто и още веднъж се връщаме на бяло. Ако цъкнете два пъти, тази стъпка ще направите назад. Един път за напред, един път за назад, но сега няма да правим чак такъв туториал на лампата, а само първи впечатления и не само първи впечатления, тъй като аз всъщност вече разполагам с тези лампи от известно време и бих казал, че имам известни наблюдения спрямо това как се справят на терен в истинска обстановка. Плюсовете, които мога да кажа за тази лампа е, че освен, че изглежда много добре, което реално няма абсолютно никакво значение, е, че е изключително компактна, изключително добро качество на светлината и за размерите си изключително силна. В момента тя е на 28%. Няма смисъл да ви усилвам, защото вие в моето видео няма как да разберете колко е силна и колко не е, защото това зависи изцяло от настройките на моите камери, разбира се. Но реално за размерите си светлината дава изключително силна мощност. Друго, което мога да кажа като плюс. Тези аксесуари, които Zhiyun са включили в комбо комплекта, са от изключителна важност и полезност, ако има такава дума въобще. Наистина ги ползвам нон-стоп, особено магнита. Сега има и други модели, които също имат магнит, но тук магнитът е изключително силен и наистина няма как да ви се случи това нещо да падне от някъде. Изключително много аз използвам тези вратички, както и грида. Това, което е дифузиращото панелче, ако трябва да съм напълно искрен, да, наистина прави някаква дифузия, но истината е, че източника на светлина си остава малък така или иначе. Тоест, каквото и да сложим отпред, няма да смекчи светлината изключително кой знае колко много, защото, както знаем, или се надявам да знаем, колкото по-малък е източника на светлината, толкова по-остро е осветлението. Без значение какво ще залепим отгоре. Дали с магнит, дали с велкро, дали с капчица, няма значение. И това са плюсовете, които мога да кажа за светлината, които макар и малко на брой не са никак малко. Малко имам предвид като качество на плюсовете. Минусите. Единственият минус, който бих дал за това осветление е батерията. Тоест надежността на батерията. Ако разчитате това нещо да работи на батерия перфектно, по-скоро не разчитайте на това. Батерията изключително много се влияе, хора, от температура на околната среда. Влияе се от това как сте я зареждали. И моят съвет е тази лампичка да не я зареждате с някакви силни адаптери. Нищо повече от 30 на вата не пускайте, защото просто няма да се получат нещата, тя няма да се зареди. И истината е, че на 100%, въпреки че от Zhiyun дават 40 минутки работа на 100%, истината е, че в зависимост от температурата на околната среда, работата е значително по-малко, което е абсолютно нормално. В смисъл, наистина 40 минутки 20 ватово осветление, ето сега ще го засиля на 100%, въпреки че ви казах, че няма смисъл. Ето така изглежда на 100%. Изравнява се с 200 ватовото ми осветление, както виждате тук отстрани в софтбокса. 30 на минутки, 25-30 минути са напълно достатъчни да използвате тази светлина и са абсолютно реалистични. Тези 40 минути, които са ги дали от Zhiyun, ще ми извиняват, но въпреки че аз изключително много харесвам марката, нямаме 30-40 минутки чак, които да използваме осветлението. Но пак казвам, за нещо, което е голямо колкото 2 кибритени кутийки буквално, айде малко повече, смятам, че 30 на минутки работа на 100% са абсолютно адекватни. Но това, че може да работите само 30 на минутки на батерия,
не значи, че не може да си закачите един Powerbank и всъщност това нещо вече да има една изключително много голяма батерия. И общо взето това е всичко, което бих казал за тази малка лампичка. За какво я ползвам аз? Основно за снимки на пръстените на младожениците, защото поне за мен това е от изключителна важност. Използвам я изключително много за практическо осветление. Ако се чудите какво е това, то е тема на съвсем друго видео, но давам ви един пример. Примерно, пускам си лампичката, махам ги тези неща сега единствено и само за примера и примерно, ако я оставя ето тук, малко ще я намаля. И примерно оставям ето там да свети като practical light, практическо осветление. Друг вариант, когато снимаме някакви динамични, интересни музикални видеа или танцови видеа, също може много добре да се използва и да се имплементира в проекта. Или, ако правите някакви интересни снимки, за които ви трябват цветни филтри или въобще някакъв цвят, също това е изключително подходящо осветление. Доста по-компактно и доста по-удобно от, примерно, нашумелите пури преди вече колко станаха 2-3 години, които всички си накупихме RGB пури, светлинен меч и така нататък. Истината е, че това е много по-лесно и бих казал дори интересно за ползване. Ами, това е, хора. Аз не знам какво друго да ви кажа за това осветление. Винаги си имам една или две такива лампи в моята раница. Ако искате да направя едно видео, тип какво имам в раницата си, оставете по един коментар отдолу. Мисля, че ще ви бъде интересно, между другото. Доста ми е голяма раницата. И така, това беше всичко от мен за сега. Очаквайте скоро нови видеа. Аз съм Младен Борисов Младенски. Изключително много ви благодаря за гледането и за отделеното време. Чао!